Йосиф Петрич, кажи ми нещо там за твоята помощника баба Ванга, че стана много известна. Един ден се връщаме ние от черква, и тук направо минаваме, само на 50 метра до нашата къща минава баба Ванга. И аз си казвам, како Ванге, ако обичаш, заповядай на гости у нас, само на 50 метра си далече от нашата къща. И тя ми казва, Иване, мене казва, духовете не ме пускат да дойда във вас, но тебе Христос те пуска да дойдеш в нас. И тогава и аз казвам на моя началник Апостолов да отидем в Ванга, защото ни покани. И един ден преди да отидем там, аз се молих се, Боже, дай ни благодат, за да ни приеме, защото като идеме там, тия духове може да ни изгонят. И аз викам, казвам, како Ванге, ако ние като дойдем при тебе има вини и хора, ние не можем да се доберем до тебе. Тя казва, като дойдете вие, никой няма да приемам, вас ще ви приема. И този ден се молихме, Бог ми даде видение, така става и видението. Аз дома се моля, аз се намирам пред нейния дом. Вътре беше мрак и тъмнина и отдолу беше подът с подово масло. Това показва, че тя работи с нечисти сили. И като отидахме в тях, ние се обадихме и тя излезна навънка и каза, хора, ако има някой да ви гледам, да си отидете, защото имам скъпи гости, няма да гледам днеска на никой. И си останахме ние двете семейства заедно и тя ми пита, Иване, я ми кажи как ти се явява Исус и какво ти става. И аз си казвам, како Ванге, кога ми се явява Исус Христос, чувствам се, че съм най-щастливият човек на света, защото получавам неземна радост. Ако целият свет, всички материални блага са мои, няма да бъда толкова щастлив, когато ми се явява Исус или ангели. Получавам неземна радост. Како Ванге, а на теб като се явяват тези същества, какво ти става? О, Иване, казва, аз губа съзнание, падам на земята и те говорят от мен. Какви ги виждаш, како Ванге? Виждам ги черни пантери, зверове, лъвове, най-такива нечистите животни, които нападат човека. И аз съм казал в едно окаяно състояние. Добре, како Ванге, ние да се молиме за тебе и аз да кажа на църквата да се молят за тебе да излезеш от това състояние. О, казва, не дей, защото мене ме е страх от Светия Синод. Светия Синод ще ме дигнат във въздуха. И аз си казвам, како Ванге, аз не се оплаших от милицията, понеже имат автомати и пистолети, а пък Светия Синод нямат нито автомати, нито пистолети, защото е страх. Не казва, много ме е страх, те ще ме дигнат във въздуха. Не дей се молете пък. После викам, како Ванге? То е много страшно човек да отиде в пъкъла. Там има, казвам, вечни мъки и страдания. И тя казва, не ме остават тези, не ме остават. Където ходят, те са с мен. И само тя е ходила в евангелската черква, е казала на сестрата и казала, жената е слушала там, като е казвала, там като влезна къде се чете Евангелието, там духовете излизат отвън и казва, вътре съм на мир и спокойствие. Щом като излезна навънка, те ме нападат отново и влизат в нея. Ванга много хора мислят се отишла. Даже една жена от Сандански повярвала, ма не била така утвърдена във вярата и не е знаела, че е грях да отида при Ванга. И тя води друга жена да отиде при Ванга. И Ванга й казала, ти знаеш ли какъв грях вършиш, че водиш жени при мен? Ето ти си повярвал, ти не скърбяваш Бога, като идваш при мен. Защото аз казва, не съм с Бога. Не дей водете жени при мен. И на жената е направила забележки. И много хора, аз скоро с една сестра, ушки им протендира за кръщение Светия Дух, на Лъв мост се скара с мен. И почна да казва така, че аз говорих на един свещеник за Бога и тя се спря там и стана въпрос за Ванга и тя казва, ти нищо не знаеш, Ванга е Божий служител. Викам, моля те се, сестра, ако си сестра, разбира се, аз не знам. Ванга, на мене Бог ми е дал откровение, че Ванга не е спасена жена. Ванга, ние много имаме грях, ако не се молим за ние, Бог да избавя това стояние. Ванга има, по Стария завет всички тия се убиваха с камъни. Хората мислят светица. Ако тя беше истинска светица, нямаше да я ползва милицията. Те я ползват, тя беше сътрудник на тях. И тя ми казала лично на мен, защото аз съм се виждал няколко пъти с нея. И тя казва, Иване, аз съм в окаяно състояние. И тук страдание, и на небето страдание. И Ванга, какво да ти кажа, тая сестра с мен споря. Викам, сестро, не дай спори, вземи да четеш Библията, ще видиш, че такива хора, Стария завет всички ги убиваха с камъни, защото те заблуждават хората си, и тя много хора е заблудила, като им каза, о, вашия е умрял, много е гладен, вашия е умрял, дайте му малко ракийка, дайте му малко винце,
па е много гладен, па е много гол, та му е студен. Това неща няма нищо. Горе, който са при Бога в рая, там Бог ги облича и той се грижи за тях. Те не изпитват нито студ, нито глад, нито нищо. Те са подобни на ангели, духовете нито ядат, нито пият. Но тя казва неща, които са извън Библията. Един път пребъдвах, четех Божието Слово, всичко това е пак наяве. Така, прочета една глава, моля се, прочета и се моля. Така практикувам. И като се молех, намирам се отново в рая. Една много красива местност. На земята няма такава местност толкова красива. И в една хубава горичка, една хубава къща и отвътре излиза моята майка. И дойде при мен. И вика: сине, виждаш ли колко е хубаво при нас? Айде, ела си при нас. И аз си викам: мамо, на земята имам работа. И излиза и баща ми. И той вика: синко, искам да ти дам един съвет. Викам: кажи, татко, какъв съвет ще ми дадеш? Ти като отиваш на духовна работа, чакай да се събират всичките. Ти почнеш, хората не са събрали още, почнеш, говориш, после идат хората, ти паш отново. Изчакай да се събират всичките хора, защото виждам, че много се уморяваш. Аз действително много се уморявам. Представлявам една картечница, не мога да чакам да се събират хора. Мене ври като вулкан отвътре. После, понеже Бог ми даде да видя 6 пъти рая, видях такива неизразими неща. За да плачеш да умреш. Вижте какво? Аз съм плакал и още понеже Исус ми изобличи, че не е неговата воля да умра, а има да работи още с мен. И затова сега не смея да кажа: Господи, искам вече да си дойда при Тебе. Аз казвах: стигат ми толкова години, дай ги на друг. Обаче Исус ми каза: има да работи с мен, и щом има да работи, и аз трябва да казвам да бъде неговата воля. И понеже даде ми Бог да видя 6 пъти рая, казвам: Господи, дай ми да видя и пъкъла, за да знам да казвам на хората, че има и пъкъл. И да ви кажа, и това беше пак наяве. И какво става? Намирам се в едно страшно място. Видях баба ми на майка и до тук поставена в едно блато. И баба ми, образ за нейния образ, и така прави. Да излезне от блатото, излизане няма. Другата баба, Бог ми каза: ела се да видиш баба ти Мария на татко ти сестра, на дядо ти сестра, къде се намира в един грамаден котел. Аз като отидах, направо се оплаши и баба ми да видя в котела. И водата прави клак. Водата врие. Каза Словото Божие: огънът не огасва и червият не умира. Какво страшно видях там. Но не само това. Видях една голяма местност, хора поставени на някакви преси. Краката така висят. Сега, духовното тяло представлява както това тяло Иван, духовното също това е тяло. Но това е тленно тяло, онова е нетленно тяло. Онова може вечно да гори, да не изгаря. Но това изгаря. Това умира. Онова не умира. Пак така се молех и ми се даде да видя огнено течаща река. Моста беше толкова тесен, не можех така да ми направя, минах така насада по моста. Но това е пак в молитва, пак е наяве. И тогава по заповед не се обърна главата надолу. Какво видях? Видях не вода да тече по корито на реката, но видях огън. И този огън, с извинение, както червите врат мърсотията, така вреха хората. Огнено течаща река и хората ту пропадаха, ама с милиони народ вътре. Тия се казали: няма Бог. И не са се покаяли и са отишли там. Жална работа, казвам: Господи, каквото и да става, само един ден да бъдем в Твоето небесно царство. Това е нещастие, човек да умре без Бога. Отива направо в пъкъла. Човек, който не се е покаял, не се е новородил, може да е много религиозен, отива в пъкъла. Как не вярвам? Так и на младежи по влака пътувах, говорех, аз не мога да не говоря. Те почнава да не се смеят, да се подиграват. Викам: сега се подигравате, но един ден как ще вие, не знам. Защото той е Бог, ме е вземал от милицията. Първо им говорих за милиционер, видял Библията, викам: видял Христос, нека да ви поговоря. Те казват: жив ли е този милиционер? Жив е, от Петрич е. Ти откъде си? Аз съм от Петрич, познавам добре милиционера. Това вика не е вярно. Аз съм милиционера. С мен станаха тия събития и те стават и до днес. Аз до сега не помня, казвам: Бог ми даде да видя 6 пъти рая. Има ли райчичка? Има и пъкъл, да знаете. Щом има рай, щом има затвор, има и свобода. А щом има пъкъл, има и рай. Така че ваша работа е. Избирайте, или може да си изберете какво трябва да правите. Дали рая да наследите или пъкъл. Ваша става. Главата ми беше пълна с атеизъм. Тая глава пълна.
Но аз благодаря на Бог, че подейства по свръхестествен начин с мен. Иначе аз не можеше да повярвам. Не, скучи Граничарско.